За сега в Русия е регистриран само един случай на болестта, коментира доктор Розина Мирчева, която е микробиолог и управител на лаборатория. Всъщност това е една ваксинно преодолима инфекция, но поради различни причини много от децата не се ваксинират или пропускат някои от ревакцинациите, което намалява имунитета срещу това заболяване. А това е едно заболяване, което спокойно може въобще да го забравим, ако всички спазваме имунизационния календар. По статистически данни смъртността от коклюш е 1 на 1000, казва още доктор Мирчева. Но това е едно тежко протичащо заболяване с много силна кашлица, много дълго време продължава и при по-малки деца, при по-недобре така стимулирана имунна система, спокойно може да доведе до много сериозни проблеми от рода на кръвоизливи, гадене, повръщане, непрекъснато давене с кашлица. Магарешката кашлица засяга предимно деца, но могат да боледуват и възрастни. По принцип, след вакцинация и ревакцинация, имунитета не е толкова траен, както при някои други заболявания, а той е долу-горе между 10 и 12 години, е така хубаво напрегнат имунитет. По нашия имунизационен календар, последната реимунизация се прави на 12 годишна възраст. В създалата се ситуация обаче, специалистите препоръчват ревакцинация да се прави на 10 години, т.е. и възрастните хора да бъдат обхванати. Според доктор Мирчева е много важно бременните да се реимунизират, за да е защитено бебето през първите 2 месеца от раждането. Счита се, че една бремена, ако се вакцинира в последния триместър или поне след 6-я месец от бременността, ще има време да се изградят антителата и съответно те да бъдат предадени на бебето, за да може то да бъде защитено, като се смята, че няма никаква опасност за плода от тази имунизация. Коклюша е въздушно-капкова инфекция, която е много заразна, предупреждава доктор Мирчева. Напоследък много от децата не са диагностицирани, защото просто все още лекарите нямат насоченост да мислят за тази диагноза. Все пак това е едно почти забравено заболяване, защото доста така години наред, поради честите имунизации, то беше почти непознато за нас. Но напоследък с така отказа на някои майки, не знам по какви причини, да имунизират децата си, това се получи така един пробив и то не само в България, е в Европа.